أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Abu Bakr Siddiq Raziyallahu Ta'ala за него разказах. Бете Акбасания. За Бете Акбасания пише в времето на Бете Акбасания с пророка саллаллаху алейхи ва саллям Hazrat Abu Bakr и Али и чичу на Набия Карим саллаллаху алейхи ва саллям Аббас бяха с него. Hazrat Abbas, който в това събрание и беше събрал, той сложи на Али на едно място и на Абу Бакр на другата долина да пазят ги дал тази работа да пазят на хората от враговете. След това за пророк саллаллаху когато приселил към Медина, Hazrat Abu Bakr Siddiq Разияллаху Та'ала анху беше с него. Пише, че неверниците в Мека бяха много жестоки с мусулманите и станаха по-жестоки. По това време пророк саллаллаху гледал един сън, в който той показа на мусулманите това място, където трябва да преселват. Това беше земята, където бяха много форми, но името не беше показано. И гледайки мястото, пророк саллаллаху алейхи ва саллям мисли и каза, че това може би ще бъде Хаджар или Ямама, както в Бухари пише. Каза, аз мислил това, че това или е Ямама или Хаджар и какво гледам, че това е град Ясраб. Ямама е известен град от Йемен и Хаджар. И там бяха различните градове. Бахрейн една част и един град беше нарекен Хаджар. След малко време положението стана такава, и добрите хора в Медина те приеха исляма и Бог показал на своя пророк, че тази земя е земята на Ясраб, който след това стана известен с името Медина. Обещания Месия алейхи салам и говорейки за това решение на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че където в традиция пише, тези неща показват, че каквото пророк саллаллаху алейхи ва саллям, който решил за преказанието, то място не беше правилно, както пророк мисли.
Затова пророк саллалаху алейхи ва саллям в Мека мусулманите каза, че те да преселват към Медина. И мусулманите в Мека преселваха към Медина. На друга страна, сред Бейт Акбасания, в това преселване много бързо преселваха хората и много семейства и мохалета бяха празни и главите бяха станаха жестоки и много се ядосваха и те постъпиха на една друга стъпка да спират на тези хора да не преселват. И новите неща правиха, понякога позволяха на мъже и спираха неговата жена и деца или взеха имуществата на семействата, че ти си взел от тук и ако искаш трябва да пътуваш, но изоставиш това имущество. Или каза, те да се срещате с майката си, но по пътя с въжета сложиха на него и съвържеха и така спираха на хората да преселват. Но мусулманите постоянно преселваха към Медина, които имаха възможността, те преселваха към Медина. Когато Мека и стана празно тези мусулмани, които щеше да преселва и той преселвал. И сега много слаби мусулмани станаха в Мека. И Коран така разказва за тях. Освен тези мъже, жени и деца, които бяха много слаби, те нямаха възможности и нито имаха някакъв възможност да преселват към Медина. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям също беше в Медина и искаше позволение от Бога. Аз Али също беше в Мека. Аз Абу Бакр Сидик, той дойде при пророка за преселване, но пророк каза, спирай. Аз се надявам, че аз също се преселвам. Но друга традиция пише, да не побързай, може би Бог ще ти даде един приятел. Тогава Абу Бакр каза, че мой пророк, моя майка и баща да живеят на вас. Дали вие също имате позволение за преселване? И той много се радва за това. Абу Бакр слуша тази блага вест и не е преселвал. Но той купи 2 камили и той ги приготвяше за преселване. Разказвайки тези неща с Муслим Ауд разилата лану каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям и неговите приятели преселваха, приготвяха да преселват. След едно семейство, друго семейство преселваше. Тези хора, които чакаха през една нощ и всичките къщи от една улица бяха празни през нощта. Хората знаеха през деня, че всичките хората, които живееха, те преселваха Медина. И гледайки на исляма, силата на исляма, който в Мека беше, хората се чудваха. Най-накрая Мека стана празно от мусулманите. Няколко роби и самия пророк саллаллаху алейхи ва саллям и Али и Абу Бакр останаха в Мека. А това каза, неверниците, те бяха повече жестоки с пророка саллаллаху алейхи ва саллям, защото те гледаха, че чрез неговото учение хората отказват да правят равни с Бога. Те знаеха, че ако те ще убиват на него и другия джамаат или група ще разпространява в света. И затова те дадоха повече жестоки болки на него, на пророка.
Искаха той да отказва от своето претендиране, но въпреки това пророк саллалаху алейхи ва саллям и каза на последователите преселват, но въпреки тези жестоки неща той не преселвал от Мека, защото от Бога не беше позволено. Абу Бакър когато питал, че аз искам да преселвам, пророк отговорил, оставай, се надявам, че Бог ще позволява на мен също. Дар Надва неверниците срещу пророка саллаллаху се събираха да имат съвет, съкрито съвет, че главите на Мека много се ядосваха и имаха болка, че мусулманите излязоха от техните ръце и затова те в Дарун Надва се събираха. Илама ибн Саъд каза, че когато курешите гледаха, че пророк саллалаху алейхи ва саллям с него една група и няколко хора станаха, нито са от Мека и нито са от техния регион. Когато курешите гледаха, че последователите на пророк саллаллаху преселват към тези хора, тогава курешите знаеха, че те ще отиват в мира и от хората на Медина те ще пазят на тези мусулмани. Те имаха страх, че пророк саллалаху алейхи ва саллям преселвайки да не отива там. И курешите знаеха, че тези хора се събират да воюват с курешите. Затова те се събираха Дарун Надва. Кусай бин Калаб, неговата къща беше, че там те взеха своите решения. Когато имаха някакъв страх, хората събираха там и правиха свет. В друга традиция пише, че Абдулла бин Абас каза, че когато тези хора събираха за това, те правиха договор, че те ще влизат в Дарун Надва, че за пророка саллаллаху алейхи ва саллям да имат скрит съвет. И така те правиха договор. Хората отиваха там и този ден Йому Захма нарекат. Пред един старият човек Иблис дойде пред тях. Това означава, такъв човек беше, който беше дявол. Като дявол, който имаше чаршаф и стойки да Дарун Надва, хора не познаваха на него. Когато хората гледаха на него, казаха, че кой е този стария човек? Той ще каза, че аз съм старият човек от хората на Наджат. Той каза, аз слушах, който вие говорихте помежду си. Затова дойдох при вас, че да слушам, че вие какво говорите. Се надявам, че вие ще имате успех. Той каза за себе си. Тези хора, добре, влизай. Той влязъл вътре. Там бяха главите на курешите, събираха и известните имена. Утба бин Рабия, Шайба бин Рабия, Абу Суфян бин Тайма бин Ади и Абу Джахл бин Хишам, синове на Хиджаజ్ и други хора бяха. И освен това други глави бяха, които не бяха от курешите, когато се събираха всичките хора и дадоха своя свет. Един човек каза на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям да арестуваме и да хвърлим в една стая и да чакаме той да умира там преди двама Зухайр и Набга, както ние убихме на тях. Да чакаме, както преди двама поети ние убихме, че те имаха смърт така, както те имаха смъртта за него също, така да правим.
Тогава този стария Назад каза не. Клянся името на Бога. Това не е добре за вас. Че ако вие хора, вие служат в правят плени и негова помощници се идват. И може би те ще падат на вас и да вземат на него от вашите ръце и мислете нещо друго. Един другия човек каза, че да изгоним на него и той да излиза от нашата къща. Тогава не знаем къде той ще отива. Когато той няма да има при вас и ние имаме мир като преди хора. Втори човек каза, не, това не е правилният свет. Вие не гледате, че колко той говори хубаво, как хората слушат на него и тези неговите думи действат в сърцата на хората. Ако така ще вършите, вие няма да имате мир. И той да отива някакъв племе и той ще действа на тях. Те ще помагат на него и те ще идват при вас и ще убиват на вас. И вие няма да имате сила в своите ръце. Както те искат, ще правя с вас. Дайте новия свет. Абу Джахел каза, аз така казвам, че от всеко племе на Куреш едно младо момче трябва да вземаме и дайте сабия на всеки младеж. И тогава тези хора да убиват на Мохамед и като един човек да пада на него и да убива всичките заедно на него. Така резултат ще има, че кръвта ще бъде разпределен във всичките племена. Затова те ще вземат дият и ние ще дадем пари. Тогава този стария Наджди каза, ако съвет има, това всичко, това е най-хубавият съвет. Така те съгласиха. На друга страна, Бог на пророка Сасарам показал всяко нещо, както каза. И помните, когато тези хора неверници и правиха скрит съвет да ви убиват на теб или да вземат на теб като затворник или да гонят от града ти. И Бог също правеше, го приготвяше срещу тях. И Бог е най-силен. И така Бог позволил на пророка да преселва. Обитания Мсия алейхиссалам каза, че неверниците в Мека срещу пророка Сасалам правиха договор да убиват на него. Бог дал съвет и тази новина на пророка и каза, че той да преселва от Мека. И също дал благовест, че Бог ще даде победа на него. И в тези бяха много топлина, когато и Бог каза той да преселва. Много топло време беше. След когато има позволение, пророк Сасалам, пазейки себе си, отиде на обед към Абу Бакър, когато хората в Мека и останаха в къщите си и не отиват към другите къщи, по-добре прави така. Беше много топлина. Той също скрил своето лице и играва с чершафа си. Когато пристигна Абу Бакър, някой каза в Тибрани Фатул Бахер, там така пише, аз Асма каза, че пророк саллаллаху идва при нас. Абу Бакър каза, моята майка и баща дадат живот на него. Кълня се името на Бога, ако той идва при нас в това време, особено нещо има, за което той идва. Също Абу Бакър, той излязъл от къщата си, когато пророк саллаллаху влязъл вътре в стаята, Айша и Асма бяха,
пророк на него на Абу Бакр каза, и тези хора, които при вас са, те трябва да излизат. Абу Бакр каза, че само моите две дъщери има тук, няма друго нещо някой. Оттам традиция пише, те каза, че от вашето семейство са хора тук, никой друг има тук. Пророк съвсем каза, Абу Бакр, Бог позволи на мен преселване. Абу Бакр каза, че ме пророк, че аз ще бъда с вас. Пророк съвсем каза, да. Това пише в Бухари. Това пророк Абу Бакр разплакал с радостта. Аташа каза, първи път знаела, че някой плаче заради радостта. След това там приготвяха за преселване. Абу Бакр каза, че моя пророк. Затова се приготвих две камили. Една вие вземете. Пророк съм ще дам пари. Когато пророк съм искал да даде пари, Абу Бакр нямаше възможността, че и той взе тези 80 и 400 дирхам. Един пророк съм купи. В една традиция пророк съм купи в 800 дирхама купи от Абу Бакр една камила. След това казаха, първата стъпка ще бъде гаре Сор, пещата Сор и 3 дни ще станат там. Също мислиха, че някой опитан човек да вземе, който от Мека и да знае всичките пътища около Мека. Абдулла бин Урайкет говориха с него. Той беше неверник, но беше много добър човек и беше истинския човек. Хората пишат за него. Той не стана мусулманин в една традиция. След това той приел исляма. И дадоха 3 камили него. Казаха, след 3 дни сутрин той да дойде в пещерата Сор. Абдулла бин Аби Бакр беше много добър момче. Неговата работа беше, че всеки ден той да отива в събранието на Мека, че какво става там. И през нощта, идвайки в пещерата Сор, той ще даде цялата новина. Един роб на Абу Бакр, Амир бин Фухайра, неговата работа беше, че той ще вземе агнета си до пещерата Сор и през нощта ще даде мляко. Мислейки време, пророк съвсем излиза от къщата на Абу Бакр и отиде в своята къща. Идвайки тук, каза на Али, че той иска да преселва. Дал една работа на него. През нощта той ще спие на леглото на пророка саллаллаху алейхи в една традиция, че той ще вземе чашев, който ще бъде, който вземе се пророк саллаллаху алейхи васалам и каза пророк саллаллаху алейхи да не мислиш и сложи този червен чашев и враговете няма да дадат вреда на никаква вреда. Пророк саллаллаху имаше много неща от мекаисите и каза, че той трябва да даде тези неща на хората, обратно на тях и тогава да преселва към Медина. Али остана 3 дни в Мека, докато той от хората, от тези неща, които пророк имаше от хората, даде, той дал на тях обратно. Той отиде в Куба и пристигна до Медина. След това пророк се излиза от къщата. Куфарите, няколко момчета, които имаха кръвта в очите си, вземайки саби, те стоиха извън къщата на, че през нощта ние нападаме на къщата и ще убиваме на пророка саллаллаху алейхи васалам. Абу Джахел, който беше глава на тях, той казваше с гордостта, че Мохамед казва, че ако починявате на него, вие сте станали царе на Арабия и вие ще имате новия живот, вие ще имате градини в рая. И ако няма да приемете него, вие воювате помежду си. Пророк съм изгледнан. Да, така казвам.
и рецитирал тези стиховете на главата Ясин. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. यासीन या सैयद तो तर्जुमा ये है कि ऐसे Ясин, тази глава, че о глава, кълне се името на Корана, който представи Корана, ти си на правия път и Бог, който е силен, ти си дошъл от него да предаваш на един народ, който прадядовци не бяха така. Наистина тези думи са истински, те няма да вярват в теб. Наистина ние сложихме неща в техните глави и затова те гледат на горе. Там има една стена пред тях и назад тях и те няма да гледат. Пророк салам, сложейки и праха на техните глави, отиде там. Пророк салам, хората не гледаха на него, тези хора, и гледаха вътре, че Мухаммад салам спие на леглото си. Разказвайки това в книгата Хатмун Набиин, Мирза Башир Ахмед така пише: през нощта тъмно време беше, жеските Курайши от различните племена те чакаха да нападат на пророка и около него така ще стоиха, чакаха сутрин и той да излиза от къщата си и нападайки веднъж да убиват на него. Пророк салам имаше имущества от неверниците, въпреки че те бяха врагове, но хората дадоха своите скъпоценни неща, той да ги пази. Пророк салам дал тези неща на Али и каза, че дай на тези неща на техните хора. След това каза, че спи на моето легло и каза, че Бог ще пази на него. Той лежал там и пророк салам своя червен чершев дал на него и с името на Бога излиза от своята къща. Хората стоиха до вратата на него. Те не мислиха, че пророк салам в нощта през нощта се излиза. Те не пазиха така. Пророк салам сложиха и праха на техната глава излиза от там. Те не знаеха. Тези Курайши, които стоеха около къща, след малко време те гледаха вътре и гледаха, че Али там леже, но сутрин те знаеха, че пророк салам не е там. Тогава те течиха тук на там и търсиха в къщите на мусулманите и те взеха на Али и така биха малко на него. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, разказвайки това, каза, че когато пророк салам изостави своята къща и враговете искаха да убиват на него и стоиха до неговата къща, тогава и най-близкият човек, давайки своя живот за пророка салам, той лежал на леглото на пророка салам, скривайки своето лице, че враговете да не знаят, че пророк салам дали е там или не. Затова пророк салам мислейки него и да става там. Някой човек не дава своя живот на някой друг човек и нито дава скъпоценните неща. Това е само любовта, чрез който един човек върши тази работа и дава своя живот за своя любим. Каза, че през нощта пророк съм излязъл от къщата. Кога излязъл, това не пише.
кога излязъл. Някой казва в първо време, някой казва в последно време. Кога пророк съвсем излязъл и традиции, който има различни традиции. Ще ги разказвам. В една традиция пише, че в трета част на нощ той е излязъл. Мохамед Хусейн каза, в трета част на нощта пророк саллаллаху алейхи ва саллям излязъл от къщата си и отиде към къщата на Абу Бакър. И двама излязайки и отидоха към юг и към пещера Сор. Някой каза, полунощ беше, когато той излязъл. В една традиция пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям и двама през полунощ излязоха към пещерата Сор. В една традиция пише, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че сутрин да излиза. През нощта каза на Али разилата на тази нощ да спиш тук. Те неверници да не познават, да не знаят истината. Мирза Башир Ахмед Сахиб, каквото пише, то е, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям в първа част на нощта излязъл, че хората стоиха през къщата. Те не мислиха, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям в първото време на нощта се излиза от къщата си. Те не пазиха пророк саллаллаху алейхи ва саллям, сложиха праха на тяхната глава излязъл и те не знаеха нищо. Сега пророк саллаллаху алейхи ва саллям мълчаливо, но бързо отиваше в къщите на улиците на Мека, излизайки от Мека и отиде към пещера Сор. И всичко беше говорено с Абу Бакър и той също се срещна по пътя. Муслим Мауд разетарено каквото каза, то е, че хората от Мека пред неговата къща се събираха да убиват на него. Той излиза от нощта, излиза от своята къща. Хората имаха съмнения, че Мохамед съвсем знаел, че те какво искат да вършат, но пак той излиза пред тях, каза, че той е някой друг човек. Те не падаха на него. Те скриваха от него, че Мохамед съвсем да не зарае за него. И от първа нощ за него преследване, Абу Бакър също беше съобщен. Той също стана с него и двама излязоха от Мека. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, пророк саллаллаху алейхи ва саллям сутрин излиза и той каза, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че враговете не гледаха на него, беше сутрин. И всичките врагове стоиха около къщата и Бог, както в главата Ясин пише, че имаше една черча пред техните очи. Просто хвърляйки прах на техните глава отиде там. Различни традиции са. Резултат е, че неверниците не знаеха когато излязъл от къщата си. И в различни традиции пише, излизайки от къщата си, пророк съвсем къде отиде. В една традиция пише, че пророк съвсем излиза от къщата си и Абу Бакър също от своята къща и те се срещнаха на друго място и отидоха към пещерата Сор. Друга традиция пише, че пророк съвсем излизайки от къщата си отиде към пещерата Сор и след това Абу Бакър дойде, Али каза на него, че той е отишъл. След това той отива към него, към пещерата Сор. Така Абу Бакър отиде зад него. Тази традиция е много слаба. Може би то знаем, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям чакаше за Абу Бакър и той не дойде на време. И Абу Бакър не знаел, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям къде отиде. И сега Али разказва цялото нещо. Това не е правилно. Преселване към Медина и като Абу Бакър е един разумен човек, не може да върши такова нещо. Това не е възможно. Затова тази традиция не е правилна. Другите традиции са по-силни и те са по-хубави, защото заради това,
пророк саллаллаху излизайки от къщата си, направо отиде към Абу Бакр и оттам отиде към пещерата Сор. На това време Абу Бакр двете дъщери Айша и Асма приготвяха храна за пътуването. Там беше месо от огъня и приготвяха. Беше от не сложи за свързване не беше там. А Тасман изли своя чашев реши прави са две части и така сложи храна вътре. Пророк съвсем гледаше тези неща. Каза: о Асма, Бог това е натак. В рая ще ти даде две натаки. Че това, което ти си сложила тук на своя чашев, заради това. След това на Асма хората казаха: зато натак Каин казаха, дадоха име. В това преселване пророк саллаллаху алейхи ва саллям и рецитира се този стих: Рабби адхилни мудхала сидкин ва ахриджни мухраджа сидкин ваджални мин ладунка султанан насира. И кажи: о мой Бог, и така да влизам, че с истина да влизам и така да прекарай на мен от къщата си, че с истината, и дай силен помощник на мен от себе си. И също тази молитва се рецитира. وعلى صالح خلقي وقومني وإلى ربي فحببني وإلى الناس لا تكلني أنت رب المستضعفين وأنت ربي أعوذ بك الكريم الذي أشرقت له السماوات والأرض وكشفت به الظلمات وصلح عليه أمر الأولين والآخرين أن يحل بي غضبك أو ينزل علي سخطك أعوذ بك من زوال نعمتك وفجأة نقمتك وتحول عاقبتك وجميع سخطك لك الأتباع خير ما استطعت ولا حول ولا قوة إلا بك. तमाम तारीफें अल्लाह के लिए जिसने मुझे पैदा किया. Свята хваля е за Бога, който дал живот на мен. Аз съм нищожен, о мой Бог. И за страх от светските неща и за проблемите на света, помагай на мен, о мой Бог. И в моето пътуване става и мой приятел и помагай на моето семейство, каквото ти си дал на мен. Прави, дай бъркат в това и аз да починявам на теб. И дай сила на мен. И аз да стана любим на теб и не дай на мен в ръцете на хората. Ти помагаш на слабите, ти си моя повелител. На твоето велико лице. И има светлина, твоята светлина на земята на небето и изчезва тъмнина. И аз търся защита от теб и да не се ядосвай от мен. Търся твоя помощ и за това, че да съм благодарен на твоите благодати и за ти помагай на мен винаги. В Шара Даркани пише: Тахвале Ахбате, Тахвале Афиятек. Тези думи писаха, че искам твоя помощ и дай защита да ти да не ядосваш с мен. И не мога да пазим себе си от греховете, но освен твоята помощ. И отивайки до Каба,
пророк Сарасам към Мека се обърна и каза на този град: о Мека, ти на земята най-любим си до мен и на земята на Либия. Бог също обича на теб, но твоите хора не изгониха със сила на мен. Аз нямаше да преселям от тук. Има Бухари каза, че пътуване гари Сор. Абу Бакър пътуваше някой пред, някой зад и някой надясно наляво. Пророк съм питан, каза, че моят пророк, аз мисля, отпред някой идва, отивам напред и когато им страх от зад някой идва, отивам назад на някой дясна страна, лявата, че да пазя на вас. Моята трасия до пещерата Сор, пророк Сарасусрам, и имаше рани на краката си по пътя, имайки удар на един камен, неговата крака стана, имаше рана. Когато пристигнаха до пещера Сор, Абу Бакър каза на пророка Сарасусрам, че вие оставайте тук, аз първо влизам вътре и я да пречистя на тази пещера. И ако има някакво нещо лошо, той отиде вътре и пречисти пещерата. Малки неща, които имаха, той скри на тях. След това каза пророка да влиза. Каза, че пророк Сарасусрам, сложейки своята глава на крака на Абу Бакър и там на едно място, където нямаше дреха, там Абу Бакър сложи своята крака и някой нещо хапи на него. И Абу Бакър каза, че ако ще няма да претърпя, пророк Сарасусрам няма да спие спокойно. Когато пророк Сарасусрам се събуди, гледа лицето на Абу Бакър, пита, че какво е. Абу Бакър каза следното нещо. Пророк Сарасусрам взе люка от своето лице и там краката стана така, че нямаше рана там. Курайшите от Мека, които стоиха до къщата на пророка, един човек пита на тях, да се чувствате тук. Те казаха, този човек каза, аз гледах на Мохамед, че в улиците той отиваше. Те благодаряха на него, че той спие на своето легло и ние гледаме на него. Пред нощта, както те правиха програма, когато веднъж влязоха вътре и когато гледаха на Чершев, че там Али спие. Питаха, че къде е Мохамед? Той каза, аз не зная. Тогава неверниците се ядосваха на него и удариха на него и след малко време изоставиха на него. Ядосвайки по тази традиция, тези хора и ударики на Али излязоха там и всяка улица и къщи гледаха в Мека. Те отидоха в Абу Бакър, а Тасмат стоеше там. Абу Джахел напредъл и каза, това е баща Абу Бакър, къде е той? Тя каза, аз не зная къде е той. Това Абу Джахел така удари лицето на Тасма, че чупи неговите бижути и така си ядосваха всички излезоха там. Когато нямаха успех, хората, които опитни бяха, те изпратиха около Мека Умайя бин Халаф и вземайки един опитен човек, той излиза със своите приятели и няма съмнение, че той беше опитен човек. Колкото хвалим на него, то е малко. Той беше самия човек, който гледайки стъпките на пророка до устата на пещера Сор каза, че тук аз имам не предва тук. Имам Блазри. Аглава бин Кус казват неговото име. Те по името на победата на Мека той приели исляма. Те стойки говориха на пещера Сор и двама вътре скриха двама и слушаха техните. Абу Бакър каза, че аз гледах техните крака. Клянем се името на Бога. Ако някой навеждаше долу и гледаше вътре,
то щеше да хване на нас. По това време те не бяха двама. Третия Бог беше с тях, който е възсилен и който има сила на земята и на небето. Преди това със своя сила беше едно дърво и там и беше също и гълъби бяха, които сложиха яйца там и имаха други неща. Как Бог дава мир на спокойствие на пророка Сасан и как той дал спокойствие на Абу Бакър. Следващия път ще разказвам тези неща, иншаллах таала. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.